На четвъртото място тази седмица се класира Мъжете във Войводиново отрано бяха в местния хоремак. Кръчмарят ги посрещна с чемшир и куклата на дядо Поп. В началото мъжете послушно целунаха мъжкото достоинство на похотливия духовник. Всички вярват, че дървения фалос ще им осигури потентност и здраве през годината. На трето място сте класирали... Дай да пуснем една обява все пак. За какво? Търси се. Така. До тук добре. Заможен. Не, спри. Нека да е само търси се, за да има повече възможности. И с това включва и криминалния контингент. До 65 годишен. Сребърният медал е за... Знам, че Робин Худ е целил една ябълка. Той е целил. Да. Така. Робин Худ е целил ябълката, като я поставил на чужди глави. На чужди глави. Да. Значи Робин Худ е слагал ябълката върху Вилхем Тел. Върху Тел. Не съм съгласна. Нещо много сбърка, брати Грим, нещо. Златният медал печели... Следващия зрител, слушаме ви. Ало? Да, здравейте. На господар Нехер ли се обаждам? Следващия зрител, ако обичате. Следващия зрител, глупако. Не пропускайте малко по-късно в шоуто най-яките нови бисери на професор Вучков. А ето и новите ни предложения в класацията господар на седмицата. Първото ни ново предложение идва от Канал 3 и един истински лекоатлет. Руснака се напил и в буквален смисъл не може да се държи на краката. Но също там пиенде с нощи в германския град Аранщат пиендето е скочило 2 метра и 39 сантиметра и е смазало конкуренцията. Ето това е да си пинеш за отскок. Това е Иванушка, гледай сега какъв опит прави. Второто ни ново предложение, Димитър Павлов, е от кръжока "Краката ми пречат". BTV, това го знае всяко хлапе. Правим долу чаги, т.е. А ние трябва да го правим с тебе или трябва да ти държим? Ние трябва да го правим с тебе. Да. Аз те взеш, ние ще го направим това нещо. Не знам. Третото ни ново предложение... Това е дупката на Бойко. Този надпис, сложен над голяма столична дупка, виждат всеки ден преминаващите по улица професор Иван Георгов. Очевидно авторът на табелката е със завидно чувство за хумор, защото от другата страна на табелката пише: "Моля, не преминавайте през дупките, те са общинска собственост." И последното ни ново предложение е за днес. Лора, Милен и новия им домашен любимец. Нова телевизия "Здравей, България". Гледаме странно. Лора и Петела как се гледат. Лора и Петела се гледат. Лора, на погледа му може да издържиш, но на това едва ли. Това е страшно, това е за късмет. Идеално. Идеално, много добре.